да се разпредим, да ходим, да си лягаме, да спим. Дай. Проба, грешка, влязах ти с подсечка, а вера ти е клечка. С една стричка казвам, че не ставаш, доста изоставаш. С другата май злоупотребяваш. Искаш да почнеш да продаваш, но всъщност в големите цигари изнагляваш. Искаш от авера да лаверата да си на плюс, винаги от схемата. За вечерта да ти се решава дилемата. Чуди се дали да си опънеш от хризантемата. Лягаш, ставаш, тръгваш на махалата си апаш. Правиш се ти на разбирач, опитваш се да бъдеш нещо като играч. Всъщност ти се отдава да бъдеш просто чистач. Отивам в махалата да цъкам мач. Не съм бобката, не правя хейтрик. С 3 кила трева вкарвам по 6. Избухвам срещу Пеевски на протест. Пращай, идвам с цял антураж от маняци. Едните с патлаци, другите в пробаци. Приемам от всички адмирации, уважавам всички нации. Не съм от старите генерации, но знам, че от вас ще има провокации. Но и от вас ще получа овации. Няма да се притеснявате и Vox 100. Проба, грешка, влязах ти с подсечка, а вера ти е кличка. С една стричка казвам, че не ставаш, доста изоставаш. С другата май злоупотребяваш. Виждам си с къща в квартала и за 300к играчка. Позор за Славейков изгрев, братите и възраждане. От малки отраснали в кашите. Не работим за минималното заплащане. Вечер до късно по постове видяхме ли всички скритите козове. Каквото е наше, идваме да си го вземеме. Ей, не може да видиш през очите ми. Ей, не може да разбереш мечтите ми. Ей, сега сме нещо като новите будители. Аз сякаш беше вчера, като ги мешах с хобителни. Клетки отвратителни, в джобчета обущери натъпкани. Ползваме играчки с дъщерите ви, ама не са плюшени. Сутринта се събуждам смисъл в главата. Ходя да споделя с авери хоп. Давай да правим далавери схеми нон-стоп, никакви проблеми. Често казано, знам какво е да се боя с качак в устата. Намери се работа и спря пуш от тревата.